Искате ли да разберете как постигнах тази визия, която е с Glow ефект и наистина покрива моите тъмни кръгове под очите? Вижте цялото видео и разберете кои продукти използвах. Beauty Fusion е косметиката, която използвам в това видео. Фондютен и хайлайтер. Нанасям част от фондютена, който, както виждате, той е бял. Продуктът е изцяло български биопродукт и е на Beauty Fusion. Аз наистина, когато го сложих за първи път, бях много очарована от това, което видях и усетих върху кожата си. Вижте крайният резултат, как ще стои на край на лицето. Може да видите всъщност, че аз реално нямам разлика. Все още не е попил така добре да абсорбира като текстура върху лицето ми, но усещам една свежест, усещам една хидратация. Ароматът му е изключително приятен и свеж. Тъй като е с много по-лека текстура на типа на BB крема и той всъщност няма как да покрие напълно моите тъмни кръгове под очите, затова ще използвам малко коректор, за да мога да изравня, но наистина като текстура много добре се преля с кожата ми. Колкото повече време минава, както виждате, цветът на кожата напълно се изравнява и аз наистина съм супер очарована от този фондютен BB крем, който за мен е изключително лек като текстура и в същото време имаме една покривност. Слагайки и от коректора, аз изравнявам моето лице и предавам една свежест. Сега ще премина към следващата стъпка, която всъщност е течен хайлайтер, отново на Beauty Fusion. Нямам търпение да го изпробвам, защото, честно казано, пробвала съм различни течни хайлайтери и искам да разбера този дали ще остане лек и ще омекоти визията или ще изсъхне и ще стане на петна. Така че вижте крайният резултат. Това, което виждам и страшно много ми хареса всъщност от Beauty Fusion Highlighter течния, е, че трябва да се слага по много малко количество. Аз, както всеки път, си слагам една голяма помпичка и виждам, че този продукт е изключително силен, много икономичен. Ето това е крайният ми резултат. Един Glow ефект, който наистина аз много отдавна търсих като визия, който да мога да създам за себе си, тъй като не искам в ежедневието да бъда с прекалено много грим, а в същото време да съм гримирана и да се скрият моите тъмни кръгове под очите. Наистина с Beauty Fusion, фондютена и хайлайтера можем да постигнем този ефект.